Добро. Не будет зарастат. Ти за три рекламни винети на жандието Дегу. Аз много ми са яд, той да пина и пина. Да те се бил тъж дзина ти три вида дзина ти кам правито. Ще да това дзина рекламни винети на Дегу и не пива на правите. Да той прилича, че не е другите.